заедно с ДПС измислиха тази фалшива новина, че се готвят манипулации с машините за гласуване. В тази връзка искам да ви кажа, че всичко тръгва от някаква митична справка на ДАНС, която на всичкото отгоре е подписана от заместник-председателя на ДАНС. В по-спокойна обстановка след изборите ще трябва през парламентарния контрол да изясниме какво съдържа тази справка, защо е подписал заместник-председателя, къде е председателя и така нататък. Ама най-добре е ДАНС да не се занимават с избори. Изборите по закон се организират от ЦИК и нека ЦИК да решават да има или да няма машинно гласуване. Очаквах предизборни тиркове. Не. Но това надмина абсолютно всичките ми очаквания. А това, което виждаме, е, че ДАНС е използван като маша, за да се опитват да дигнат интригата на днешния ден. Че машините отдавна не отчитат изборния резултат. Те не могат да бъдат използвани за манипулация, така каквато се описва. Ние разбираме, че трябва България да има управление. И че това управление има смисъл и има смисъл да се плаща цената за него, дотолкова доколкото може да прави необходимите реформи, и то ги прави. Докато това управление е възможно, колкото да е тежка цената, която и днеска ние виждате как плаща, трябва да носиме тази отговорност. Господин Балабанов, както големите телевизии обичат да казват, какво става в държавата сега? Извършен е опит за държавен преврат в момента. Опит, който потвърждава всички изтекли записи от страна Продължаваме промяната, че са правили алабала през президента тогава с на предишни избори, че са смачкали един проект на господин Слави Трифонов, визирам Има такъв народ, с неучастието му в 48-я парламент. Всъщност какво се случи днес? Беше свикан извънреден председателски съвет, на който председателите на партиите, които днес бяха в парламента, установиха, че ДАНС са подготвили специален доклад в последните ден-два, на който са съобщили, че в деня, в който е имало публична демонстрация с това как функционират машините за изборите, какъв код генерират и прочее, след свършването на официалната част в конкретната заседателна зала, в която се е случило събитието, заместник министъра на електронното управление, който е заместник министър от Продължаваме промяната, е изкарал телефона си и е снимал абсолютно целият този процес като генериране на код, хеш, памет или там на информационен език, каквото е необходимо, след което си е копирал цялата информация на телефона, прибрал си го е в джоба и по този начин е демонстрирал явно, че предварително една политическа формация ще има възможност чрез тези кодове да контролира изборния процес. Вътре в стаята е имало охранителни камери, за които той не е знаел. И в доклада на ДАНС ясно се посочва, че има видими записи на цялото това действие на този министър. А много от журналистите унизително подходиха към темата, задавайки въпроса, защо според вас сега ДАНС изваждат доклад два дни преди изборите, защото това се е случило преди няколко часа, преди 48 часа. ДАНС са реагирали, направили са доклад и веднага са ни уведомили и нас, президента на Република България е уведомен и всички заинтересовани институти. Как е възможно в една нормална европейска държава, една управляваща партия да извършва държавен преврат в навечерието на избори? Забележи пореден, защото това доказва машинациите им през машините на последните два национални избора. Според мен какво следва като нормален мислещ гражданин? Веднага сезиране на прокуратурата и директен арест на заместник министъра на Министерство на електронното управление, след което в изборния ден в неделя 100% премахване на абсолютно всички машини и даване възможност на хората да гласуват по другия начин. С мое съжаление го казвам, в тази ситуация какво може да се направи на хартия, и в понеделник, независимо от резултатите на местни избори, този кабинет трябва да подаде оставки и да си ходи. Ще следват нови избори, ако трябва, за да може хората да вземат адекватен избор и най-после да отстранят тия тумори, които явно в последните години са действали за своя сметка. Това следва. За да можем да изчистим всичките тези лицемери, наречени Кирил Петков, Асен Василев, Христо Иванов и прочее, защото в момента те демонстрират неща, които са много по, как да кажа, отвратителни, отвръщаващи за всички български граждани. Кажете, какво става в държавата, кой се опитва да манипулира изборите? След като хапнем. Това е нечувано в българската история, която се случва. Изборите на практика, ако не се намери решение да няма машини, ще бъдат абсолютно опорочени и трябва да бъдат касирани навсякъде. Това, което ни запозна председателя на парламента, е как един замминистър си е заснел целият процес на сорс кода, сега някой има двата кода
и може да направи една голяма ала-бала в държавата. Един по един, дайте, ако искате. Не ли е много удобно един ден преди изборите да се случва това? И няма ли да спечелите най-много вие и ГЕРБ? Значи, какво... Значи, видяхте, че в общините на ДПС с машини се гласува, нямаме никакъв проблем гласуването с машини. Въпросът е процеса да бъде прозрачен и честен към всички. Какъвто трябваше да бъде. А в момента се вижда, че няма да е такъв. Господин Педи, как ще се отрази това на диалога между партньорите в управлението? Този замминистър на Продължаваме промяната, може ли да падне правителството? Очакваме колегите от Продължаваме промяната веднага да се разграничи от този замминистър и очакваме от премиера веднага да го освободи не само него, а и министъра. Това се е случило в това министерство е нечувано, което е нека да видим каква реакция ще имат по темата и компетентните органи също. Нали, това е нечувано. Някой иска да открадне изборите в България. Търпение е публикувано на всички скандали в последната седмица. Може ли колеги? Извинявайте, нека и другите колеги. На фона на всички скандали тази седмица, Иване. Дайте един по един, тук съм, няма проблем. Трябва да поема отговорност конкретно за този случай. Значи в момента трябва по тази тема да поема отговорност министъра, замминистъра и премиера да обяснят какво се случва, защото това се случва в правителството. Един замминистър, който е назначен от премиера, снима с телефона си в компютър и имат сорс кодовете, за да манипулират машините. Затова сме повикали и ЦИК в момента да се намери решение. Машини не трябва да има в неделя. Значи ако няма, ако машините останат за неделя, тези избори са приключили, всеки кандидат ще ги обжалва. И тези избори са под знака вече на опоручаването и на нечестните избори. Това няма как да се случи. Ако в момента ДАНС не е сезирал прокуратурата, то това трябва по най-бързия начин да се случи, защото ние сме само на часове от началото на изборния процес и това означава, че всеки, който има смисъл да обжалва евентуални резултати от изборите, би го направил, ако се гласува с тези машини. Ние в момента не знаем тези два кода, в колко машини е налят софтуера, дали е разпространен из цялата страна. Това е изключително скандално. Изчерпали се доверието ви към това правителство и до кога вие ще давате подкрепа за него на база и на днешната ситуация, в която заместник министър от Продължаваме промяната Демократична България, свързан с това по доклада на ДАНС. Вижте, аз искрено се надявам Продължаваме промяната Демократична България да се разграничат от този човек, който си е позволил да извърши едно такова действие. Това е нарушение не само на изборния процес, на правата на гражданите, на изборните права на гражданите, но и пробива в националната сигурност, ако се е случило точно по този начин. Но самата справка от ДАНС казва, че има видеозапис, в който ясно се виждат всички тези действия, че заместник министъра си снима със собствения телефон и прехвърля на плаш памет. Сами разбирате, че Централната избирателна комисия, като независим държавен орган, който е натоварен с провеждането на тези избори, трябва да ни даде пълната информация, както и разбира се самата Държавна агенция Национална сигурност, вероятно, трябва да има повече информация за това колко от машините са вече предоставени в областните управи, дали пътуват, дали този софтуер е стигнал, изобщо какъв софтуер е стигнал и така нататък. Всякакво стана. Още, нещата са още по-грозни и ужасни, отколкото аз предполагах само доклада на ДАНС. Първо министърът е още преди изборите, тъй като е бил преди в информационно обслужване, е предал пълномощите се на замминистър. За него обвинява, че може да манипулира нещо процес. Тоест този Стойнов го е направил абсолютно всичко на своя глава. Второ, това компрометира целият процес при валидизация на машините. Тъй като той от три институции се валидизира, вече е опоручен и от тук законово, тъй като министъра на електронното управление потвърди, че процесът не е завършен, което означава, че ЦИК не може да сертифицира машините за изборите. Тоест на тези избори машини не трябва да има. И няма и да има, защото законът е такъв. По-страшното, което също, т.е. не по-страшно, неща, които са допълнително излязоха. Министърът на електронното управление е бил заплашван и подлаган на натиск от Кирил Петков и Божидар Божанов във връзка с пари, които трябва да се оформят, да се подобри сигурността на държавата в информационно обслужване. 640 милиона мисля, че бяха. И е натискан да не се прави на обществени поръчки и на открити процедури, а да се раздадат на подходящите хора. Повтарям, Кирил Петков и Божидар Божанов.
Сегашният заместник министър пък е предложен лично за назначение от Божидар Божанов, каза министъра на електронното управление. Те си направили цялата схема и е свързана с заплахи, с натиск, включително едва ли не да си оттегля пълномощията, за да може тия 650 милиона да бъдат усвоени директно от разни фирми. Информационно обслужване е казало също, че някои неща може да ги прави срещу 5000 лева на месец, толкова е разходът. Те са им предложили процедури за 6 милиона през чужди фирми да се дадат държавни пари. Сега как си обяснявате? Това го каза министъра на председателски съвет. Питахте ли го дали ще поиска оставката на заместник министър? Попитахме Мария Габриел, която тя е министър-председател. Тя може да го уволни, тъй като заместник министрите се назначават от министър-председателя. За моя изненада, тя взе да кърши пръсти и да вика, ама аз искам да видя какво ще се случи, тъй като заместник министър в момента е в ДАНС на разпит. И да види какво ще получи като информация след това. Аз не разбирам каква информация очаква повече да получи. Предположение, че министър каже, че това е абсолютно недопустимо, което е направено. Опоручение изборния процес, опоручение сертификацията на машините, пак повтарям. По закон ЦИК трябва да ги спре и ще ги спре, защото процесът не е приключил и е опоручен. Този е на разпит и Мария Габриел може да се го уволни. Господин Йорданов, какво значение имат, какво значение има софтуера, след като след това секционните комисии върват разписки? Вижте сега, в един ромски квартал имате машина, която изплива разписки. Според вас те четат ли си разписката и могат ли да четат? За оставка е време още от първия ден на това правителство, защото то е създадено на база национално предателство. Днес бях дошъл тук да обсъждаме ветото на президента върху закона за енергетиката, но бяхме затиснати от друг скандал. Някакъв замминистър на електронното управление генерирал кодовете на машините и ги снимал с телефона си. Нещо, което още не е разследвано, вероятно тук до ден-два ще стане ясно точно за изборите до какво ще доведе. За съжаление, през последните месеци има открита кампания срещу машинното гласуване. Тя се води между представителите на ГЕРБ, ДПС, други журналисти, част от сглобката, но днес това, което виждаме, тотално дискредитира доверието на хората към изборния процес машини. Нещо, в което аз дълбоко вярвам и все още не съм убеден, че това, което се случва днес, не е постановка, която има за цел да премахне машините от гласуването. Защото е без значение какъв софтуер има машината, след като изкара разписка. Тази разписка пише за кого сте гласувал. След измененията на изборния кодекс от предишния парламент, секционните комисии броят разписките и отчитат резултата по тях. Тоест машината е един прост принтер. Тя няма никакъв софтуер, който да се генерира някъде. Единствено разписките се броят. Не разбирам точно какво става, но при всички положения, продължаваме промяната демократична България, този замминистър тотално дискредитират изборите. Вие нали видяхте какво става в Стара Загора, за настоящия кмет, как се купуват гласове, в Бургас какви корупционни схеми вървят, какво очакваме? Очакваме машините да ги отменят за неделя и да фалшифицират изборите ГЕРБ и ДПС, както са го правили винаги, както умеят да го правят. Провокацията ваша не е за това нещо, всъщност българската икономика страдали от Лукойл. Истината е, че 15 години Бойко Борисов не събра една стотинка от Лукойл. Знаете ли защо? Защото 15 години директор на тази компания беше приятеля на Борисов, Валио Златев, който между другото е купил и къща в Барселона чрез свързани с него фирми, в която живееше жената на Борисов. Има ли политици на хранилка от Лукойл? Със сигурност има политици. Дълги години ГЕРБ е била на хранилка там. А сега ми се струва, че Асен Василев има така афинитет към Лукойл, независимо, че говори за посолство, посолства и американски влияния. Доклада на ДАНС потвърждава нашите съмнения от повече от година, които сме изразявали пред вас, че през машините може да бъде манипулиран вота. Ние имахме информации и съмнения, например, че на нашия резултат в последните избори е повлияно точно през машините. Припомням ви, че предложихме да има смесено гласуване, машини и хартия по избор. Тогава, разбира се, всички ни се нахвърлиха. Спомняте си целият ажиотаж около хартия на коалиция, ретроградната БСП и така нататък. Времето като най-добър приятел на политика доказа, че съмненията ни са имали основания. Това, което разбрахме, хвърля подозрение върху честността и прозрачността на избора, на което ние държим. Очакваме ЦИК да вземе своето решение как да се действа от тук нататък. Но за нас версии за отлагане на избори, преместване на дати и така нататък не са приемливи. Изборите трябва да се проведат по най-честния и прозрачния начин. Съмненията остават.
нека ЦИК да се произнесе как да действат от тук нататък. Ние ще кажем това, с което, в което останахме с впечатление, че е възможно да гласува, това, за което си гласувал и хартияната бюлетина, която ти изкарва машината, да има разминаване. Да си гласувал за една партия, да излезе друго и ако не обърнеш внимание в момента, да бъде отчетено друго. Но експертите да го обяснат по-добре.